Похитеното момиче е динамичен и изпълнен с напрежение трилър, който разкрива тъмните тайни на малък град и човешката психика. Книгата разказва за изчезването на две момичета, Меган и Никол, и последващите събития, които разтърсват техните животи и общността им. Сюжетът се фокусира върху Меган, която успява да избяга след две седмици в плен и опитите и за възстановяване, докато Никол все още е в неизвестност. Историята се разгръща през очите на Ливия, по-голямата сестра на Никол, която е специализант по съдебна медицина и е обсебена от мисата да намери сестра си. Когато в моргата се появява тяло на млад мъж, свързан с случая, Ливия се впуска в разследването, отвеждащо я е до шокиращи открития. Авторът Чарли Донли уме оплете историята, използвайки проблясъци от спомени и разкривайки информацията постепенно, което поддържа читателя в непрекъснато напрежение. Той създава сложни и дълбоки персонажи, чието мотиви и действия са реалистично изобразени. Книгата Похитеното момиче предизвиква читателя да мисли за последиците от трагедията и за изкупление. Това е история за оцеляване, загуба и търсенето на истината, която кара читателя да се замисли и за по-дълбоките аспекти на човешкото съществуване.